Няма нарушение. Пас към Зе Гомеш. Няма засада. Това изглежда страхотен шанс за Черноморе. Зе Гомеш! 2-1 за моряците. Минутът е 47, но има вдигнат флаг за засада. Голът е признат. Черноморе повежда с 2-1. Зе Гомеш, автор на попадението. Само 2 минути бяха необходими. Ето е ситуацията. О, тук няма как да има засада. С доста Зе Гомеш е в редовна ситуация.